Здравейте, народе! Три думи. Бъдете горди българи. Уважаеми сънародници, днес на 3 март 2012 година празнуваме 134 години от освобождението на България от турско робство. Датата 3 март отбелязва възкресението на един народ, който близо 5 века е бил без политическа духовна свобода. Народ, чиято култура е била подложена на изпитание, но е оцеляла. За нас, българите, 3 март 1878 година е едно ново начало. Този ден показва на българите, че жертвите от априлското въстание не са били на празни, че 15 000 доброволци не са умряли на празно, сражавайки се в руско-турската освободителна война. Нека си припомним значението на този важен исторически ден за нас, българите. Да почувстваме онова свято нещо, извоювано от нашите прадеди. Онова нещо, което винаги ще ни свързва където и по света да се намираме. И никога няма да ни остави да забравим откъде сме тръгнали. Независимо дали учим в Лондон, в Китай, в Америка или където и да е, ние сме българи. Помнете откъде сте тръгнали и помнете родината си. Нека се гордеем, че сме българи. И не забравяме корените. 1396-1878 България е под турско робство. 1396 България е подложена под османска власт. Бил наложен кръвния данък, който взимал малките момченца и ги обучава за еничери. Случвало се дори така, че тези момченца по-късно трябвало да убиват семействата си. Появяват се хайдути. Васил Левски участва в легията на Раковски, става знаменосец в хайдушката чета на Панайот Хитов. След това организира комитети в страната. 1876 избухва априлското въстание. 1877 император Александър II обявява война на турците. Шипченската битка, август 1877 година. И турците тръпнат друг път невидели, ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щит. Но героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки хвърлят, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес още Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Опълченци се на Шипка, честит празник, българи, да живее в България!